На 23 октомври пуснахме нашия трети спортен канал Max Sport 3. Той излъчва най-интересните срещи от UEFA Шампионска лига във вторник и мачовете от италианската серия А. А1 ще даде възможност на всички свои телевизионни клиенти да гледат канала безплатно до 6 ноември. От 7 ноември Max Sport 3 ще бъде достъпен само за абонатите, които са закупили пакет Max Sport Plus. Можете да се абонирате за пакета в нашите магазини на Звезда 88 и 088123 през приложението Моят А1 и на а1.bg. А1 е първият телеком в България, който започва да предлага Майки Ауто. GPS проследяващото устройство, което позволява постоянно наблюдение на автомобили, камиони, мотори, тирове и други с помощта на мобилно приложение. Майки Ауто е достъпно за всички клиенти на А1 на цена от 9,99 лева в брой или за 50 стотинки на месец на изплащане с абонаментен план А1 Surf 2 пъти XL.